Специализираната прокуратура разпространи записи от телефонни разговори на обвиняемия бизнесмен Васил Божков, от които става ясно, че той стои зад организацията на протестите в София. В разговор с мъж, който според ДАНС има вероятност да е депутатът от БСП Александър Паунов, бившият хазартен бос коментира изпращането на 10 000 души пред парламента. Какво ще каже за протеста? Това лумпен Влади ще дойде или писмено ще отговаря? Ами, мисля, че ще отговори писмено. Да, значи да не пращам 10 000 души пред парламента. Не. Аз ще кажа защо. Значи той няма. Не, той го няма просто. Нали, на базата на това, което той ще даде днеска в писмен вид, ние тогава вече ще направим питания. Да продължим за това. Така че няма смисъл. Няма смисъл днеска. Не, той според мен трябва да продължат протестите. Трябва да продължат. Даже сега създаваме щаб на протеста, малко да ги обединя, че нали... Да, така е. Обаче, виж какво, според мен, те да дойдат, ние тук много рано приключваме и парламента ще е празен. По-хубаво да отидат пред... Чакай да те ги прата след половин час, чакай да почне. Да. Няма смисъл. По-хубаво това да стане пред Министерския съвет. А преди месец в разговор с друг мъж, който според ДАНС вероятно е журналиста и издател Огнян Стефанов, Васил Божков коментира бъдещите си политически планове. Политически предложения да направя партия да ги подкрепа. А пък да такова. Да ме вкара в парламента. А моите опорни точки утре ще ги дам за политическо движение. Абе и Конституцията плачи за промяна и... Няма да събереме 180 депутата. Но аз мисля, че Гешев не ни е проблем, ако спечелим властта, защото може да му режем правомощията без да променим Конституцията. Да. Като го направим фигурант като президент, точно какво ще ни ради Гешев. Но да. Моята тактика ти го казвам е така, защото ти чувствам близък, е първо да бутна Влади и това е един по един. Виж, че аз не обръщам внимание никой друг. Удрям само по Влади и по Бойко. Да. Сега протест до дупка и го мачкаме Бойко. Той го вчера плачеше, оправдаваше, се лъже, подказват му лъжите. Дам ти материали, какво да пишеш. Моли се, иска от работодателите помощ. Значи сега трябва до край. Бойко Гешев. Нали Бойко има преди цялото интуиция и Гешев. Да. И после да видим Румен Радев по-происточна. Прави там трябва да се съвърне. Еми... Аз, между прочим, бях му казал някои неща за когато прави за вътрешен министър това Пламен Узунов. Аз му бях казал си човек. По-рано говорителят на главния прокурор Сийка Милева обяви, че държавното обвинение ще направи нови безпрецедентни разкрития за сговор между обвиняемите Васил Божков и Цветан Василев. Според нея, срещу държавното обвинение се провежда целенасочена кампания, финансирана с откраднати пари на данъкоплатците. Българската общественост има правото да знае как обвиняемият Васил Божков и подсъдимият Цветан Василев си партнират с честни в кавички политици и свободни, отново казвам в кавички, журналисти. Вярвам, че след като разберете истината, всеки български гражданин ще направи своя информиран избор и ще избере на коя страна да застане. Държавното обвинение отново обърна внимание на изострените отношения между президентската институция и прокуратурата. Според магистратите, обвиненията на президента срещу прокуратурата в липсата и на независимост са безпочвени. Чакаме и отговор от президента на Република България. Как концепцията му за прокурорски рекет и мафия в прокуратурата кореспондира с доказателствата, посочени открито днес пред българското общество, за връзки на представители на организираната престъпност с случващото се в последните седмици и особено през последните дни. Прокуратурата е твърдо решена
да не поставя никой над закона. От прокуратурата обясниха, че право на всеки един човек е да изрази гражданската си позиция чрез протест. Стига това да се случва мирно и без ескалация на напрежението. Въпреки това, съзря присъствието на умишлени провокатори сред присъстващите пред Министерския съвет през последните дни.